Студио Гулиит. Коми крайм. Андеграм. Честито завършване, Калин! Пожелавам ти много успехи в живота! Успешен старт в кариерата! И много приятели! Който да се погребя! От името на родителите, Румяна и Стефан, ви каним да присъствате на абитуренския бал на Калин, което ще се състои на 21 юни 2020 година в ресторант Боровец от 18 часа. Те ви очакваме! Считать коды, и нет звонка второго Вестника свободы. Там поломаются самые дерзкие грешники мерзкие, у которых слезы все прессы. И за вашето добро настроение ще се погрижат оркестър Танграфол. За вашите добри моменти ще се погрижат студио Гулиит и студио Сотис. Доверете се в нашето професионално снимане.